предишния епизод на Главоломна надпревара, 18 отбора започнаха гонитба по целия свят. След тичане, чакане, още тичане, преодоляване на страхове и полагане на неимоверни усилия, всички стигнаха до летището и си осигуриха места в 3 различни полета до Мароко. Полет номер 1 с 6 отбора на борда вече е във въздуха. Следващите 6 отбора са в полет номер 2, който скоро ще потегли. Междувременно, готите, магиосниците, близнаците, сърфистите, доведените братя и тенис съперниците ще отлетят чак след 1 час. Кой от тези отбори ще изпита унижението на всяко едно реалити шоу, като бъде изритан първи? Ще разберем в този епизод. Това е Главоломна надпревара! Пълна драма представя Главоломна надпревара. 12 отбора вече пътуват към Мароко, а останалите 6 тръпнат в очакване на летището. Дезинфектант? Няма нужда. Решил съм нищо да не пипам. Сок? Благородници, предлагам за друга да оформим от съперници. Плетеница от магиосници и двойници да владее всички. Имам алергия към конфети! Джей! Бебешкото ти Олио! Планът ти не струва, мамо! Изобщо не се разбираме! Защото Лоренцо е оклюв, ето за това! Не може ли да се разведете? Хей, с баща ми не говориш! Говоря с мама! Тате! Искам да се разведеш с майката на Джей! Лопай! Не дърпай! Мамо! Тате! Предолики! Предлагаме ви уникална смес от алхимия и алабастър, която ще изпари всички дръзнали да ни попречат. Няма как да не приемете. Стига, Тами, много хвърляш. Взели сме само една турба. С Тами се запознахме в 9-ти клас. И от тогава се сближихме много. Бяхме напъхани в едно шкафче. Приятелството бе родено, докато си похапвахме обяда и чакахме портиера да ни измъкне. Мароко. Наричам първоначално Италия, докато не се разбрало, че вече има една Италия. Дом на изпепеляващо люти храни, както и на изпепеляващо горещи пустини. Полет номер 1 току-що кацна. Сега отборите трябва да открият кутията на Дон и да вземат указанията. Бързо! Подправката е коя? Всички заедно игра! Всички заедно е предизвикателство, което изисква участието и на двамата съотборници. В тази игра те трябва да открият сергията с подправки на Юсуф и да изберат 5 подправки от изобилното многообразие. Някои са някои са сладки, но други са невъобразимо люти и ще превърнат стомаха ви в вулкан от изригваща болка. Тук пише: изберете 5 подправки от сергията, но най-добре кимион, канела, Джинджифил, шафран и пипер, за да получите следващото си указание. Такси! Видя ли? Хванахме такси и пътуваме към подправките. Справяме се чудесно, приятел! Да! Аз съм Дуейн старши, а това е младши. Всички вече знаят. Ние сме отбор от баща и син. И това го знаят, тате. Ние ще спечелим, сине, но другите не знаят. Новини! Ексклюзивно! Отборът на баща и син спечели милиона! Ура! Знам много неща за подправките. Ям ги в ресторантите. Тя знае. Ти знаеш. И се радвам, че знаеш много за тях. Радвам се, че и ти се радваш. Дори след пълна драма световно турне, все още малко ме е страх да летя, но той се казва Мечи. Мечи. Защото е мечка. Той ме успокоява, когато летя. Много не го харесва, но той харесва много. О, да, харесва го. Междувременно отборите от полет 2 се подготвят за студенокръвна битка. О, тази страшно би ми отивала. Аз и с път никога не сме се качвали на самолет, но пък не ме е страх. Виждал съм много самолети по телевизията. О, да, харесвам това, децко. Някои отбори от полет 1 вече намериха сергията с подправки. Няма етикети. Защо няма етикети? Това е Девин, това е канела, това е канела, това е канела. Канела, канела, канелата, канела, канела.
Добре, че бях аз да я позная, другарче. Ха-ха! Ние си викаме другарче. А и знам какво е канела. Знаеш, че аз съм тази, която пие лате с канела? Да, което постоянно разливаш върху мен. Така е, Девин, но все пак заради мен можеш да разпознаеш канелата. Момент, това е Кимион. Да! Не! Чакай! Да! Не! Да! Сипвай! Станаха 5 стази. След като изберат 5 подправки, отборите получават указания от Юсуф. Трябва да намерим ресторант в пустинята, яздейки Камила. Да знаете едно около ресторант? Ей, ресторант! Ние търсим ресторао! Полека, Сандърс. Той не е глух, просто говори друг език. Много се извинявам. Извинете, моля! Разбирате ли нещо от моите думи? Ужасно е! Леле, как миришат тези камили! Тя е права. Наистина е от камилите. Докато първият отбор потегля към пустинята, полет 2 пристига в Мароко. Такси! Раздвижи се, мамо! Полет номер 3 най-накрая е във въздуха и отборите вече обсъждат стратегии. Ако оцелиш с парабола, си върха! Няма да те подведа, братко! Кош! Избирането на подправки не беше лесно, но аз не се паникьосах. Защо всички изглеждате еднакво? Не е мъжка работа да разбираш от подправки. В древността жените са събирали подправки, а мъжете са били ловци. Ех, какви времена! Мъжете притежавали сила, а... Осъзнаваш, че мама ще те чуе по телевизията, нали? Времената вече не са същите. Да? О, не, другите отбори идват. Ще изгубим преднината си. И избираме някакви подправки. Добър план. Дайте 5, които са ви най-близо. Хайде, човече, по-живичко с отборника ми яде всичко. Веднъж изяде цяла завеса за баня. Имаше нарисувано кекче върху нея. Предвидихме, че следващото изпитание ще е свързано с храна. Затова изборът на подправки е от изключителна важност. Кимион, канела, джинджифил, шафран, пипер. Беше изненадващо елементарно. Много, нали? Докато останалите отбори пристигат при Сергията, полет номер 3 каца в Мароко. Те трябва да побързат, ако искат да настигнат останалите, които вече търсят следващото указание. Ти! По-бързо, момче! Ти! Татко, мисля, че на нашата Камила е лошо. Не се тревожи, сине! Камилите са корабите на пустинята. Те не се изморяват. О, супер! Нашият кораб потъна. Последната. Кимион. Кимион. Мисля, че ето тази. Няма време за предположения, Кит. Не знам. Тази? Значи ти можеш да предполагаш, а аз не? Аз мога правилно да предполагам. Не се дръж като глезла, ако обичаш. И се размърдай! Това ли е канелата? Разбрахме, че и канелата ни трови. Последните отбори избират подправки. Добър ви ден! Приемате ли драконови монети? Но им предстои доста дълъг път. Камилата ни Бенафрит беше прекрасна, а пустините са много горещи. Ако ние спечелим играта, ще стартираме кампания против язденето на камили. Камила пощади и се разходи. Може някакво друго име да измислим. В момента сме на последно място, но това не е повод за тревоги. Бяхме забавени от един много гневен шофьор. Отказа ми да платя с драконови монети. Той ще съжали, когато Армития с владетелката на дракони заеме трона. Ще му се стежни. Ситуацията става напечена, когато курсантите първи пристигат в пустинния ресторант. Ето е кутията на Дон. Не издържам тази шега. Някой да изгаси слънцето. Пише Джаста Праста. Просто го сготви. Тази игра изисква само една от нас, нали? Така, предайте подправките си на главния готвач, за да ги добави в мароканска яхния, която една от вас ще изяде.
Ако не сме избрали верните, положението ще се влоши. Когато приключите с яденето, тичайте до отдих зоната, защото... Последният пристигнал отбор напуска надпреварата. Аз няма да мога. Потя се като кремвирш на разпит в количка за хот-дог. Чухте? Гадост? Не ни изоставяй. Моля те, Зайо Байо. Ни най-малко не съм суеверна. Просто вярвам, че това заешко кръче е отговорно за всичко хубаво в моя живот. Може ли да го пипна? Естествено, че не може. Не бих искал да ви се меся, но Камилата е за яздене. Благодаря ви много за помощта! За нищо! Привет, дами! Камила, пощади и се разходи! Този призив започва леко да ме дразни. Ние двете станахме приятелки на една среща против месоядците. Когато Лори предложи да им викаме яци вместо месоядци, усетих, че с нея ще се разберем. Докато магиосниците държат последното място, ситуацията около първото започва сериозно да се усложнява. О, Девин. Исках... Просто... Добре, не обичам го. Обичам го още откакто бяхме на 4 и той се къпеше в моя детски басейн. Не, че го обичам заради това, но тогава започна. След толкова много години. Как да му призная? Ако той не изпитва същото към мен, той вече си има приятелка Шели, която ще види това по телевизията. Какви ги вържа? Да! Успях! Хайде! Ние сме първи! Хайде! Стига си бърса мудрата! Агълтай! Така се хранят цивилизованите хора. Това не е чаяна церемония, а игра за $1 милион. Гълтай! Не мърдай! Тоест, готово! Позволете да ви асистирам, принцеске. Просто съвършена демонстрация на грация и фитнес. Браво! Хайде! Уау! Добре ли си, приятелче? Уау! По-полека, Ромео. Знаете ли, повечето отбори биха се чувствали неловко, но двамата скари сме приятели и голяма работа. От всякъде. Голяма работа. Приятели. Направи го, скъпи! Покажи на яхнията, че си мъж! За пръв път срещнах Броуди с топче котешка кожина в устата. Ха-ха, беше загубил един бас. Срещнах Мери на една вечеря на студентите инженери. И двете носихме пай във формата на диаграма. И двете сме доста забавни. Пай. Мисля, че си избрал грешните подправки. О, я стига, виждал съм те да ядеш, приличи си като улично куче. Сега ботай. Много ме боли корема. Боли. Не изоставям колега в беда. Ау! И така боли. Съжалявам, че си турба кокали. Хайде, Ема, ще се справиш с това! Избрали сме някои грешни подправки. Ти избра всички подправки. Което е добре, защото аз мога само да предполагам. Фу. Моля те, Том, по-бавно. Ще си накапеш половера. Много си права. Пот ми стига. Мразя как ядеш! Мисли за играта, бидон! Мразя как сърбаш също! Виждаш ли отдих в зоната, приятелче? Не, мисля, че може да сме се изгубили. Супер! Добре дошли в отдих зоната. Вие сте първите пристигнали. Поздравления! Да! Успяхме! Успяхме! Леле, как ми се иска да звънна на Шели. Да, Шели. Пристигането ни първи ми подейства като шок, така да знаех, че сме страхотен отбор, но... Първо място? Уау! Страшно много ме боли корема.
Това си е страшно. До скоро, позори! Чули какво им казах? Да. Защото те позираха. Да, схванах. Готов! Готов! Свали ме долу! Стой си! Кой се обади на полицията? Шегичка! Вашият отбор е втори, браво на вас! Много добре! Да! Като канадски отбор по фигурно парзаляне, сигурно ви е познато третото място. Четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети, 11. 11 ли? Искам да се стараеш повече. Само ми дай възможност, моля те. Аз определям кой какво. Аз определям ти какво. Ставай да изядеш яхнията, татко. Идвам след минута. Майка ми е готова. Не бързай. Не исках да участвам в играта и никак не ми е приятно. Но понеже вече съм тук, не искам да сме първия изгонен отбор. Хайде, татко, нали все повтаряш? Никога не се предавай. Всъщност, казва се, никога не казвай никога. Не те слушам изобщо. Ставай да ядеш. 12, 13, 14, 15. Останаха веганите, магиосниците и баща и син. Един от тези отбори ще се прибере у дома. Дано са правилните подправки. Татко, ние сме последни. Трябва да се стегнеш и да изядеш яхнията бързо. Минахме това ниво! Към победата! Какво като е люто? Да, ще се справим с това! Това звучи като младеж, когато говоря така. Звучиш смешно. Вау! Готови! О, не! Не виждам! Имам временна слепота! Хайде! Настигаме ги! Ние сме толкова мотивирани. Срамота е да ни изгонят в началото. Аз оставих на Бенафрит нашата Камила имейл адреса ми, за да можем да поддържаме връзка. Те много бързо ни настигаха. Не ни оставиха друг избор. За да поддържаме преднината, се наложи да използваме магия. Приспивна песен! Хаос преграда! Нещо му има на моя жезъл. Тичай! Поздравления, вегани, вие сте 16-ти. Не изневерихме на принципите ни и не отпаднахме. Явно да бъдеш добър не значи да бъдеш последен. Ето виждам и 17-те. Има ли дървета? Кажи ми, ако видиш дърво. Още малко напред, тате! Колко ще го ставиш да тича? Имах нужда от малка почивка. Завършихме 17-ти? Трябва да се стегнем, приятел. Сетих се. Искаш ли цяла нощ да обсъждаме стратегии? Супер. Главоломната надпревара изисква умения, изисква решителност, не изисква магия. Тръгвате си. Магия, времето върни назад! Охрана! Мисля, че можехме и по-добре. Наложи се да правя неща, които никога не съм опитвал. Все е нещо. Радвам се, че участвахме заедно. Ще помним тези моменти за винаги. Само не разбирам защо трябва да вървим пеша.